добър ден. Готови ли сте? Да започнем. Камерите да кажете дали сте готови. Окей. Добре. Добър ден. Добре дошли. За проведените избори, за резултатите е необходимо време, за да се анализират спокойно и задълбочено. Но първият ни коментар, който ви предлагаме, е следния. Първо, голямата ни тревога, и то за България, е ниската избирателна активност, особено на фона на това, което се случи в Европа като избирателна активност. Смятаме, че това е урок за всички партии, да си вземем поука, защо всички нас, хората, не ни харесват. Второ, ниската активност представлява и слаба легитимност и слабо представителство на партиите. Всички взети заедно ще представляваме по-малко от 2 милиона българи. Това е проблем за политическите партии и за държавността. И трето, ниската активност прави значим корпоративния, фалшифицирания, купения вот, което е удар по демократичния избор. Въпреки ниската активност, искаме да поздравим всички, които гласуваха независимо за коя партия. Това е активна гражданска позиция и заслужава уважение. Най-сърдечно искам да благодаря на тези, които ни подкрепиха. С гласуване на активистите на БСП, на листата, на организатори, координатори, народни представители, членове и симпатизанти на партията, които участваха в кампанията и гласувах. Знам, че са разочаровани, но искам да им кажа да не униват и че продължаваме напред с същите сили. Много коментари се чуха от вчера до днес. Ще си позволя да опровергая само един. За другите ще имаме много време да ги коментираме. Ще го направя точно заради тези хора, които участваха в кампанията и гласуваха за БСП. От уважение към тях, от благодарност към тях и от уважение към истината. Масово се твърди от вчера, че ядрото на БСП, членовете на БСП не са излезли да гласуват. Това категорично не отговаря на фактите и на числата. Ето защо. Ние имаме 450 005 гласа. Това е ядрото на БСП и твърде отговорно, че БСП излезе да гласува на тези избори. Всяко обратно твърдение или упрек към тези хора е неуважение към тях, което ние просто не можем да позволим. Пак заради тях ще започна с добрите новини. За тези избори, за БСП и за нашите членове и симпатизанти. Факт е, че само ние като партия увеличаваме в абсолютен брой гласовете си спрямо предишните европейски избори. През 2014 сме имали 424 037. Сега имаме 450 005. Тоест имаме увеличение на гласовете, което не се наблюдава при нито една друга партия. Всички други партии, които изпращат евродепутати, имат намаление на гласовете в абсолютна стойност. Следващия факт е, че само ние увеличаваме броя на депутатите си за сега по преброяването, което май приключва вече. Други партии или запазват положението, което са имали до сега като брой евродепутати, или губят. БСП е единственото, която увеличава евродепутатите си с един. Освен сравнение с миналите избори европейски, искам да направя сравнение как стоим в Европа, защото правихме европейски избори все пак. На фона на това, което се случи в Европа при много по-висока избирателна активност, от 28 държави и 28 социалистически и социал-демократически партии, БСП е пета. Преди нас са само Малта, Португалия, Испания и Кипър. И ние сме на пето място като партия в социалистическото семейство по резултати. Но въпреки тези добри факти, които отговарят и на числата, и на истината, и съм длъжна да ги отбележа заради така грешните интерпретации, както казах, ние загубихме тези избори. Причините са две групи.
И външни, и вътрешни. Външни, корпоративен вот, използване на администрация, страх у хората, използване на държавен ресурс. И вътрешни, партийни, които ние ще обсъдим, анализираме и оценим подробно в следващите дни. Но по-важно е какво правим от тук нататък. Утре сме свикали Национален съвет. Ще влезем на Национален съвет с няколко предложения за действия от тук нататък. Смятам, че отговорността трябва да е солидарна. На всички. От основни партийни организации до председател. Ето защо ще предложим да се проведат конференции във всички общини. На тези общински конференции да се направи анализ по места, оценка какво се е случило, защо сме загубили или там, където сме спечелили, имаме и добри резултати, 4 области печелим. Но да се направи обективен анализ и обективна оценка и в конференциите да има точка от дневния ред, избор на ръководство на общински съвети и общински председатели. И конференциите да решават кого искат да се изберат. Провеждане на областни съвети. Отново анализ, оценка по области и избор на областен председател. Там и както решат областните съвети. Трето. Стартиране на процедура за избор на председател на БСП. За пръв път ще проведем избор на председател по новия устав. Т.е. ще гласуват всички членове на партията. Пряк избор по подобие на президентски избор, да го кажем. Както се избира президента от народа, така да се избере председател от всички членове на партията. Ще се явя на избор пред цялата партия. Заедно с всички останали кандидати. Предстои ни, ако утре Националния съвет одобри това предложение, да изготвим правила за избора, начин на правене на кампанията на кандидатите за председател, срок и време, в което да се проведе. Но аз вярвам, че до месец-два ще приключим с тази процедура и ще минем през за пръв път по нов устав пряк избор на председател. Другото решение, което ще внесем утре в Националния съвет е парламентарната група да се върне в Народното събрание и да внесе отново закона за КОМПИ, промени в закона за съдебната власт за избор на европейски прокурори и за правомощията на главния прокурор. Тоест, нашата позиция за промени, които да гарантират справедливо правосъдие, да бъде обективирана в конкретните законодателни актове, за които ви говорих. Благодаря ви, заповядайте за въпроси. Заповядай, Деси. Добър ден, госпожо Нинова, Десислава Ризова, BTV. Първи ми въпрос всъщност беше дали ще подадете оставка, но така да го преформулирам. Можем ли да считаме, че от днес вие сте председател в оставка с оглед на резултатите и стартиращата процедура? Втори въпрос. Неофициално вече се знае, че Сергей Станишев е втори по преференции. Намирате ли свои грешки при подредбата на листата и факта, че се опитахте Сергей Станишев да изпадне от нея? И трети въпрос. Оценявате ли като грешка факта, че отсъствахте последните няколко месеца от Народното събрание? Благодаря. Не, не можете да считате, че отнес съм председател в оставка. По простата причина, че няма правила за избор на нов председател. Националният съвет утре трябва да се събере. Трябва да изготвим правила, по които ще се избира новия председател. Те да бъдат одобрени. Да направим графика като време, кога ще се проведе кампанията. И едва когато стартира процедурата за кампания за избор на нов председател, тогава аз ще се оттегля, за да участваме на равни начала всички. Но до тогава, докато се изготвят тези правила и процедури, оставам председател. Както ви казах, надявам се, че това ще отнеме не повече от месец-два. Що се отнася до преференциите? Пропуснах да го отбележа в добрите новини. Давате ми възможност да компенсирам този пропуск. Гордея се с това, че БСП е партията с най-много преференции. Защото това е правото на всеки, свободното право да пренарежда партийни листи. И се оказва, че БСП сме най-демократичната партия, в която не само дадохме това право, а го и стимулирахме. И поканихме всички да си кажат мнението, да пренареждат и така нататък. Така че нямам притеснения. Каквото е направено
при пренареждането. Това е резултат. Смятам, че това е положителен факт за БСП. Що се отнася до дали отсъствието ни от Народното събрание повлияло на резултатите? Аз не мисля, че е повлияло и ще ви дам следните аргументи. Повечето твърдят социолози, анализатори и политолози, че две седмици преди изборите ние сме водили или поне сме били наравно с ГЕРБ. Нали така? Две седмици преди изборите ние все още бяхме извън парламента. Следователно, факта, че сме извън парламента, тогава не е оказвало такова влияние. За тези две седмици се е случило нещо друго, което казах ви, ние ще анализираме. Но не е факта, че сме извън парламента. Защото въпреки, че бяхме извън парламента, се прогнозираше, че малко водим или че сме наравно с ГЕРБ. Не смятам, че това е нещото, което се е отразило на резултата на края. Заповядай. Какво за Станишев? Отговорих. Приветстваме преференциите и ако партията е разместила, приветстваме и това. Това е свободен избор, както са решили членовете така. Заповядайте. Госпожо Нинова, само нещо да уточним. Стартираната процедура, т.е. процедурата, която смятате да стартирате за избор на нов председател, свързана ли е с резултатите от изборите? Така, ако може ясно и категорично да кажете. И вторият ми въпрос, по време на предизборната кампания настоявахте и преди това за пресрочни парламентарни избори. Сега с тези резултати, които БСП постигна на този вод, продължавате ли да искате това? Разбира се, че процедурата по избор на председател е свързана с резултатите от изборите. Нали не очаквате да кажа, че въпреки добрите неща, които споменах, сме морални победители. Тие работи сме ги чували предишни години в БСП. Сега смятам, че отговорността се носи по друг начин, че имаме нужда всички от доверие, от легитимност вътре в партията. И затова отиваме на този ход. Общински конференции, където организациите да решат да се избират нови председатели, областни съвети, където да решат дали да се избират нов областен, избор на председател по новите правила. Смятам, че така се носи достойно политическа отговорност. Що се отнася до предсрочните избори? Нищо не се е променило в нашата политика по отношение на ГЕРБ. Нито за икономическите показатели на страната, нито за състоянието на здравеопазването, на образованието, на сигурността, на корупцията и така нататък, за да имаме промяна в позицията си. Оставаме на същата позиция по политиките и по оценка на правителството. Заповядайте. Други въпроси имате ли? Да. Госпожо Нинова, Полина Пълнова, Свободна Европа. Цитирахте предходните евроизбори. Да. 2014 година. Какво казахте? 424 000 гласа, нали? Да. Сега да сте около... Погледна. Моля? Да, слушам. Само сега да сте около 460 000. Да. Тогава обаче бяхте в условия, бяхте мандатоносител, срещу управлението имаше повече от едногодишни протести. Как смятате, защо само 30 000 гласа имате разлика? Даже по-малко от 30 000 гласа. Сега сте опозиция и влязахте с заявката, че събаряте правителството и отивате на предсрочен вод. Моля да отбележите факта, че сега активността е много по-ниска, отколкото през 2014. И това няма как да не се отрази. И второ, факт е, че не успяхме негативния вод и протестния вод да го привлечем при БСП. Това е почтения отговор. Да. Разбира се. Смятате ли, че изплашихте избирателите? Не. Казвам, че анализите за конкретните неща ще ги правим обективно, задълбочено. Не мисля, че сме изплашили. С този националистическа нотка, смятате ли, че отблъснахте избирателите традиционно левите? Числата и фактите показват, че традиционно левите не сме ги отблъснали. Имаме 450 000. Освен това, също числата и фактите показват, че другите заявили се за леви формации не направиха нищо повече от, може би, общо 2% и нещо. Тоест, ние, възможно, максимално сме консолидирали лявото, ако въпросът ви е за лявото. Що се отнася до националистическото? Винаги, когато ми задавате този въпрос, питам,
Дайте ми конкретен пример за националистически послания, лозунги или изявления от БСП. Смятам, че това е едно клише, което се лепна върху БСП, без никакво покритие, без никакви конкретни думи, послания, политики, ако искате. Защото напомням, че преди повече от 4 години да се възпротивиш на двойния стандарт при храните и да не искаш българите да ядем второ качество храна, беше определено като национализъм. А днес това е знаме на проевропейската политика, което е обективирано в решения на Европейския парламент, в различни актове, нали, на европейски институции. Така че моля, когато това се казва, да ми давате примери с какво БСП е националист. Заповядайте. Други въпроси. Мария Папазова, Трафик Нюз. Госпожо Нинова, вие имате ли вашето лично обяснение за този резултат? Дадахте ли си такова лично пред вас? И втория ми въпрос е, мобилизирана ли беше партията? Забелязвате ли, примерно, структури, които са отказали да работят? И ако има такива, на какво се дължи това? Вече отговорих на въпроса, мобилизирана ли беше партията? Категорично да. И това го показват гласовете, даже които са повече от 2014. Различните структури работеха по различен начин, с различен интензитет и за всяка това си е специфично. Вярвам, че общинските конференции ще си направят анализите по места и слабостите на всяка организация конкретно. Несравними са едни с други. Всеки работеше с капацитета и възможностите, които имаше. Но по различен начин, разбира се. Дайте още малко време да помислим пък да коментираме в дълбочина вече причините. Това е първи прочит. Други въпроси имате ли? Да. Лъчезар Лисицов, флагман. Госпожо Нинова, смятате ли, че резултатите от изборите легитимират настоящата власт? Казахте, че също така ще предложите промени, касащи главния прокурор. Какви точно и свързани ли са с промяна на Конституцията? Благодаря. Смятам, че резултата от изборите не само не легитимира настоящата власт, но че е голяма червена точка, която трябва да ни свети не само на управляващите, на всички партии. И затова с това започнах. Това е много по-важно от партийния ни интерес. Ниската избирателна активност е показателна към всички ни. Не може при толкова много партии, явили се, в крайна сметка, ние да сме легитимност само на 1 900 000, няма и 2 милиона. Това е изключително тревожно за държавността, за политическото представителство, за партийната система. Така че, според мен, никой не би трябвало да е доволен от този резултат. Да, ГЕРБ имат повече гласове, победиха. Но ниската избирателна активност е голяма тревога. Дано колегите във всички партии да го разбираме и да вземем мерки това да се промени. Същите, каквито и до сега. Най-важното е в политиката да си последователен. Промяна в закона за съдебната власт за налагане на съдебен контрол върху актовете на прокуратурата. Европейски прокурори, двамата, които трябва да избере България и за които няма правила все още установени и приети от парламента, това изисква промени в закона за съдебната власт и препотвърждавам позицията ни за подкрепа на госпожа Кьовеши. Що се отнася до Европейската прокуратура. Благодаря. Не, имаме още въпроси, прощавайте. Да, заповядайте. Здравка Андонова, Дневник. В какви срокове смятате, че трябва да се проведат тези отчетно-изборни събрания по местните структури? И не е ли опасно това предвид предстоящите местни избори да се сменят ръководствата предварително? Както и мислите ли да инициирате промени в закон за политическите партии, с които да се изчистят, как да кажа, цитирам финансовия министър, законови несъответствия, тъй като стана известно, че партиите получават не по 11 лева на получен действителен глас, а повече пари, т.е. се смятат и гласовете за други партии. Ние нямаме право да смятаме в какви срокове ще се проведат тези конференции, защото те са заковани в нашите правила, сроковете са едномесечни за свикване на конференция. Дали е опасно да се сменят ръководствата по места, ще преценят структурите по места. На конференциите те ще гласуват, искат ли си смяна на ръководството или не. Отново
така добър пример и сигнал за демократична партия. Що се отнася до субсидиите за партиите? Да, смятаме, че тази грешка на управляващите трябва да се поправи и сме готови да внесем законодателна инициатива за това. Благодаря ви.